Здравейте, хора! Аз съм Тролчо и това е първият ми видеоклип за youtube.com и това е каналът ми, казва се Константин Марков, защото не съм го преименувал. Надявам кой е се това Константин Марков? видеята ми да ви харесват. Ще правя видеа на Майнкрафт, на CSGO. Майнкрафт. CS. Може да се сабскрайбнете за It's Easy Peasy също. Да, бе, то много спускаш, всички 10 000 сабскрайбера. Голям шаутаут за него. И може да се сабскрайбнете за Nexus BG, за Wizard BG също. Кои си тия, бе? Да, за Хевънчето. Ето, те също. И това беше първият ми клип, хора. Аз бях Тролчо и до скоро.